Сега ще направим тест на вече обърнатите вентилатори на инвертора Must PV1800 3 кВт. Оригинално, както знаете от предния клип и всички други останали знаят, от тук отгоре смуча студен въздух и го бъска надолу. Що ли, само китайците могат да кажат. За мен не е правилно да се върви срещу правилната циркулация, т.е. топлото да отива нагоре, отдолу да влиза студено. Какво направих? Обърнах ги двата вентилатора, т.е. вече от тук смучи и отгоре духа топлото. И другото, което направих е тук отворите ги разширих. Оригинално са 2,5 мм. Сега вече са на 8 мм съм ги направил. То се вижда, оригиналните отвори, част от тях съм ги оставил, за да придържат цялата ламарна. Малките са оригиналните отвори, а другите са тия, които аз съм ги направил с осмица бургия. И сега ще видим, ето тук слагаме на хартийка, за да видим циркулацията как е. Така. Съжалявам, че преди това не направих клипче, но тия хартийки мърдаха само така. Почти незабележимо, т.е. нямаше абсолютно никаква циркулация на въздух, дори вентилаторите като бяха до край. Така, сега включваме го и да видим какво ще се получи. Първите впечатления, че шума е, може да се каже, по-нисък не е като по-рано. Поне аз така го чувам, че е по-нисък шума. Виждате отстрани какво се случва с хартийките. В момента как ги духа. Ето, гледай. Каква циркулация. Тук направо си я носи срещу вентилатор. Духа се стабилно. И от тая страна също. Ето. Циркулацията е поне 3 пъти по-голяма, отколкото беше. Поне. А шума си е напълно задоволителен вече. Даже не знам дали се чува, имам радио в момента, не го се чувам. Инвертора почти чува се, но е значително по-малък шума от както беше. Ето ги в момента спряха вентилаторите да се тестват. Хартийките се прилепнаха. Това е. Мисля, че се получи добре. Поне на мене ми харесва. След време ще видим, ще пробваме да отрежа тук директно тая ламарина и да сложа от тия решетчици, където са с кръгчетата металните. И най-вероятно ще се намали, не най-вероятно, но със сигурност ще се намали шума от вентилаторите поне с още няколко децибела. Но в момента нямам такива решетки и за сега го оставям така, защото съм доволен от крайния резултат, от обръщането на посоките на вентилаторите и от разпробиването тук отгоре от двете страни на инвертора на ламарината. В интерес на истината, много здрава ламарина. 3 пъти точих бурги тук да разпробия 50 дупки. Дано електрониката да излезе толкова здрава, колкото и ламарината. Това е от мене за сега. Чао!